Около 100 000 лева ще бъде дефицитът за юни от обем дейности на Добричката болница. Във връзка с подписания национален рамков договор и обемите лимити, които ни се подават по договор с регионалната здравна каса, последните 3 месеца имаме намаление на лимита с приблизително около 13%. През април болницата е получила 732 000 лева, за май 708, за юни здравната каса отпуска 678 000 лева. В няколко последователни години здравното заведение няма задължения. И въпреки икономиите, които прави сега, се налага временно спиране на плановите операции. Спешните обаче ще продължат, категоричен е доктор Йорданов. В краткосрочен план следващите месеци ще бъдат решаващи относно дейността и на нашата болница. Възможностите за корекции от наша страна се изчерпват. И затова алармираме, че е необходимо при разглеждане на бюджетите. Дори да не отпадне лимитът върху болничните дейности, очакванията са новият екип на Здравното министерство да преразгледа начина на формиране на бюджетите. В последните 2 години те са драстично урязани.